Ето, бейби. По 1, 2, 3, 6 AMG Studio, бейби. Хей, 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 хей. Една история за дами с килограми, грами. Среща с горещо мами на централни хали. Секси дупе вади, с мене вечер чади. Бар за палка вади, в чаша си фапади. Гледа ма в очите, гато голто моето дади. Щото късно става и платвак ще ми извади. Той полицай, инспектор, аз диджей, селекта. Без него, брат ми, вечерта ми е перфектна. Моето мамче само с мене се лигави и цяла вечер щуроти из дупето си прави. Секс правим прави, не се бавим. Пушим, палим, брат ми, котки галим. Хей! Клати го, клати го, клати, клати за бати. Клати за мама, после клати за тати. Клати го здраво, щото клати се страти. Само тихо пред бати. Защото знае карати. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. Боли ма кура за тебе, тебе и тебе. Боли ма кура за тебе, тебе и тебе. Боли ма тебе, тебе и тебе. След среща с нея съм в махлата, палмата в устата. Пуша срат, мили с братята, тата. Бум шакалака, пъка палелета шака. Аз съм кила, брат ми, поя каша. Ей, чакай малко како, аз съм малко хахо. Идвам от Айдахо да направим михо-ахо. Тя ми вика, просто звъни ми, звъни ми. Да вземен, да загъни ми, гъни ми. Аз си викам, мани ми. Гъни ме. Питаш кой, това пита мой. Аз съм фрешбой. Ой. Клати го, клати